Здравейте, приятели! Сега ще изтегля обещание giveaway за 100 абоната. Записали сте 92 човека, но са харесали 72. Не мога да разбера защо не са харесали, като искат да се запишат, но ако са се абонирали, ще им дам акаунта. Ако не, няма да го дам. Така. Нека сега проверим кой е печелившия. 92. 80-тия. Ще броим отгоре надолу, защото то трябва отдолу, но ще броим наобратно. Значи, тон са 92, 92, 91, 90, 99, 98, 97, 96, 95, 94, 93, 92, 91, 90, вече 90 и 89, 88, 87, 86, 85, 84, 83, 82, 81, 80. И печелившия Ростислав Христов. Честито! Това му е скайпа. Ще го добавя после. Значи искам да кажа нещо. Може да харесате страницата във Facebook. Значи ще направя един giveaway на този акаунт. Хубав е и то бая, ама... Значи пускам giveaway като станем 150 абоната. И може и по-малко. 140-150 абоната спускам. Значи... Какви скинове има? Акаунта е Unranked. Тя има някакви играни игри. Чакайте сега да я покажа. Скинове. Значи, атомите. Айде. Маска Чако е единия. Втория е Sandstorm Катарина. Третия е на Тимо като заек. На Лукс. Бандито Fiddlesticks. Мерсенари Катарина. Остава се Мастер Ю. Бум Блицкранк. На Вейгър. Грейберд. Май Машина Тундамер. Се пъркам. Да, ето Кинг Тундамер. Значи, ще стига гиваме на 250 сабскрайба. Ето ги героите. Значи, ако се чуете защо ги давам тия акаунти, просто за сабскрайб. Вижте, ако искате мога този да добавите в скайп, дето ви го показах, дето спечели Ростислав Христов, че ще е на негов емейл. Акаунта всичко как трябва. Всичко го правя за сабскрайб, нищо друго. Имам акаунти, имам бая акаунти и раздавам. Дето аз съм си развил. Имам и дето са ми подаряли, просто не ми трябва нищо. Ето, показвам ви го, 4 мина и 4 лосес. Ако искате да се запишете, значи ще пусна giveaway, като станем 140-150 сабскрайба, тогава пускам giveaway с този акаунт. Или, да, 140-150 и какво повече.
Това беше от мене. Ще се видим на giveaway.